Здравейте! Днес искам да споделя с вас новото ми вярване относно страховете. Преди винаги съм си мислил, че трябва да се съпротивлявам срещу страховете си, трябва да се боря с тях, трябва да ги победя, че трябва да ги надвия. Това вярване ме докара до един момент, в който аз непрекъснато се борих с нещо, което не можех да преборя, и то просто никога не изчезваше. Моите страхове никога не изчезваха. Направих какви ли не неща, дори не мога да ги изброя. Преборих хиляди страхове, но страхът все още беше там. И беше там дори за нещата, които вече съм преборил, мен пак ме беше страх от тях. Затова се запитах, защо непрекъснато ме е страх? И разрових се много дълбоко в темата и разбрах защо всъщност става това нещо. Само един човек не го е страх. И това е именно мъртвия човек. Докато сме живи, ние никога няма да се избавим от страха. Той винаги ще е с нас. Това до тук е, така да се каже, лошата новина. Хубавата новина е, че знаейки това нещо, ние вече може да се сприятелим с него. Знаейки, че страха никога няма да ни напусне, ние може да станем приятел с него, така че да се разбираме и да знаеме кой е и по какъв начин да си помагаме. Ако предположим, че това е страха, който ни държи, винаги съм се опитвал да хода в срещуположната посока. Винаги съм искал да отида на там, а страха ме е дърпал на там. Винаги съм се противопоставил, винаги е ставала една борба. Това, което разбрах, е, че понеже той никога няма да ни напусне, по-добре да му кажа: искаш ли да дойдем тук? Искаш ли да дойдем тук? Аз искам да съм тук. Искам да съм там. Каквото му кажа на страха, той го изпълнява. Идеята е да не се боря срещу него, защото аз не мога да го надвия. Идеята е да сме заедно. Прегръщате си страха и започваме да танцуваме с него и го водим на местата, на които искаме да отидем. Повярвайте ми, няма нищо общо, когато направим това нещо. Мога ви кажа каква е разликата между страхливеца и смелия човек. Винаги съм си мислил, че смелият човек не го е страх, а страхливеца го е страх. И винаги съм си мислил, че разликата е, че единия просто не го е страх, а другия го е страх. Това не е така. Защото когато, така да се каже, преборих всички тези страхове, мен отново ме беше страх. Тоест аз не бях реално смел човек. Истинската разлика между страхливеца и смелия човек е, че и двамата ги е страх еднакво. Смелият човек го е страх, много го е страх. Но въпреки това, той прави нещата за разлика от страхливеца. Страхливеца го е страх, страха го вцепенява и той не прави нищо. Смелият човек също го е страх, но той въпреки огромния страх прави нещата. Защото той е прегърнал страха и танцува с него. Смелият човек знае, че цял живот ще го е страх, но въпреки този страх той прави нещата. Така че ви призовавам, бъдете смели, вярвайте в себе си. Това е всичко от мене. Приятни танци с страховете. До нови срещи. Чао, чао!